От дълго съм в този затвор, но никой не иска да ме изкара. Дяде ме, кози! Ела ти ми сяще! Чакам ми! Чик, ще го пречеш! Къде съм? Чакай си! Приближи се! Чирай си, коза! Искаш да ти изям! Коза! Лакка е! Не мога да достигна тази коза! Ей, козо! Ще те хвана, ще те убия! Ще те изям! Ще те удуша червата ти! Ще те убия! Коза! Помощ! Глязи! Глязи!